Здрасти, паста. Какво става? Виж, купих си нови буски. Я да ви. Харесва ли ти? Не ти харесва. Ако това съм честен, не. Добре, какво трябва да си купа, за да ме харесаш? Вижда ми вече не ми кажеш, че съм красива. Преди ме харесваше, кажеш ми всеки път, като ме харесваш, не ми кажеш, че съм красива вече. Харесвам, просто не искам да те лъжат. Искаш да те лъжат ли? Не искам да ме оценяваш, искам да ми правиш комплименти. Добре, много е хубава бузата, много ми харесва. Уникална е. Значи ще ме лъжеш, така ли? Нали казвам те подкрепям, подкрепям те, какво? Да, подкрепяй ме, обаче не ме лъжи в очите. Добре, грозна е, въобще не ми хареса бузата. Значи съм грозна, така ли? Бузата е грозна! Ще ти къпа каквото искаш. Искам тия дънки, тая бузка, тази също и дънките. Здрасти, Боб! Погледам камерата. Здрасти, пасти. Купиш? Купиш? Виж, купих си бузи. Не си купих. Не съм красива, преди ме харесваше, кажеш ми всеки път, като ме харесваш с някоя нова дреха си кажеш, да не ми го казваш. Пак си напълна. Никога не ми кажеш, че съм красива. Какво трябва да си взема, мамка? Какво става? Защо? Не ме ли харесваш вече? Не ме ли обичаш вече? Не те обича вече. Моля! Чакай, чакай. Хубава! Добре, много е хубава бузата, много ти харесва. Работи и звука работи. Здрасти, Павле. Сега ме лъжиш. Не те лъжа, нали ще те подкрепям. Ще правя така постоянно. Да, подкрепяй ме, ама го забравих. Какво беше подкрепяй ме, ама... А, да. Значи ще ме лъжиш, така ли? Не подкрепям те, нали ще те подкрепям. Много ми е гадна тази дума, нали искаш да те подкрепям.